останалите. Въздишайки досадно, собственикът се протегна към вратата. На теория, слугата му, ангелът Анаким, трябваше да се увери, че пуснете госта вътре, но той изпрати Анаким от къщата, когато той донесе за себе си хора. Плачът и крещенето винаги смущават ангела, истински и не. Без причина да сте на най-низкото стъпало на иерархията небесни същества заедно с техните роднини. Анакимите не можаха да носи предпочитанията и обичаите на нефилимите. Той усети горещата и чувствена енергия на Имима още преди това. Както видях на вратата на Хайнафт. Вдигайки тъмните си очила, тя каза. Брат ти ми каза да се свържа с теб. Армик се отдръпна, минавайки Имимата. Силен и опасен Анжеликата не е по-ниска от Армик по височина. Искаше ли да помогна за залавянето на Нефилим с нея? Вече съм е хванал, отговори Ено. Арогантният и кратко поглед напълно изрази това, което мислеше. За Армик. Дамата силно предпочита Ексайсиоар, вижда го като истинския Нефилим и винаги му съобщава. Пред него. Армигус беше нейният второкласен джентълмен, подхранващ. Слабост за хората. Ексайсиоар носи Нефилимите в Русия, но той се нуждае от вашия. Помощ. Той иска да говорите с ней, казаха те. Евангелията е негова. И тогава го срещнахме в Сибир, за да завършите работата заедно. Ами Годуин? Ено мигна, очевидно изненадан, че Армик е говорил с нея. За Годуин. Делата, които Григорий водеше с него, бяха поверителни и несвързани с приятите обсъдете с обикновен наемник. Армигус реши да спечели доверие Ено, искаше да я угоди. Тя обаче приела думите му да бъдат прости. Проява на слабост. В погледа и кратко имаше презрение. По-добре да поговорите със собствения си брат за това. Ено каза със студен тон. Излизайки в средата на коридора, ангелът вървеше под лимбо. До тавана със стъклена фигура. Кристални висулки хванаха светлината, разпръснати пръски върху тъмната и кратко кожа, черна коса, призрачен жълто сияние около очите. Един вик дойде отдалеч. Не си ли сам, попита Ено, повдигайки веждите си, дългочерно езикът и кратко, дебел и влажен като змиорка, проблясваше въгъла на устата и кратко. Аз съм в разгара на едно нещо, отговори Армигус. Ангел им погледна в очите му, устните и кратко се извиха. С жестока усмивка. Имаш ли човек там? Нефилим се отдръпна, без да желая да отговори. Аксикор не го одобрява. Склонности към мъжки хора, но едно такива вкусове одобрявам. Знаеш ли, точно сега имаш нужда от брат си. Вие нямате време е за забавление. С удоволствие ще се погрижа за това същество, каза тя. Тя се приближава към него. Повече от доброволно. Армигус извади ключа към собствената си спалня от джоба си. И сложи едно в ръката си. Тя му предложи любезното съдействие, той не им харесваше, не харесваше миризмата на кръв и човечност. И все пак не можеше да не почувства, че е бил измамен. Не се замърсявай там, прошепна Нефилимът. Нямаш причина да се страхуваш, усмихна се тя. В отговор на Ено. Концентрирайки се върху предстоящия случай, Армигус грабна яке и побърза да излезе от къщата, опитвайки се да затвори вратата преди, как звуците от работата на Хайнафт ще стигнат до него. Център за ангелологични изследвания, щат Ермитаж, Санкт-Петербург в този час, когато слънцето все още изгряваше над града и небето излъчваше прозрачна мъгла, все още нямаше дъбови маси. Нито един от учените. На Берлин винаги се напомняше за такива места, които както е бил някога, прекарвайки дните си в тихо проучване, подготовка на аудитории и материали за следващата лекция. От това нататък в момента, в който той и Бруно влязоха в изследването център, когато ехото на стъпките им отекна над полираните подове, чувстваше, че цялото му спокойствие е спокойно, сякаш оставаше. На враждебна земя той най-накрая се озова на сигурно място. Шумът в коридора привлече вниманието му. В стаята с бърза стъпка. Винаги е влизала и бизнес като Вера Варварина. Навеждайки се, той се. Наведе два пъти, както е обичайно в Париж, той е целуна. Сините очи на една жена изглеждаха откъснати и студени, сякаш никога не се бяха срещали. Засрамен, Верлейн се съмняваше, че е направил правилното нещо. Обръщайки се към нея. Варварина беше отличен консултант. Нейните знания Санкт-Петербург и достъп до ангелологичната колекция на Ермитажа те са от голямо значение за обществото. Но не беше сигурен дали тя се радваше да се срещне с тях. Преди година те се срещнаха на конференция. В Париж и прекара нощта заедно, след като е изпил добра напитка преди в един бар близо до академията, в 14-ти район. Към следващия на сутринта те смятали инцидента за грешка и решили, че между тях няма нищо. Не беше. И след това не говореха много.
Дори да подозираше, че познаването на вярата може да бъде полезно, но дори не може да предположим, че той ще се позове на нея за евангелин. Верлин погледна Вера, наблюдавайки всеки ход. Жената остана толкова красива и елегантна, колкото преди, въпреки това, за негова собствена изненада, той забрави каква е тя в леглото. Над ловеца надделя само едно усещане прегръдка. Евангелини, нейното присъствие като вихрушка бяло до синьо сняг танцува около него и избягва ръцете си. Но Вера не е забравила нищо. Изведнъж се обърна към Верлин, тя го погледна хитро, после обърна поглед към Бруно. Тъй като гостът не беше сам, тя погледна сериозно. Благодаря ви, че се съгласихте без ни най-малко забавене. За да се срещнем с нас, каза Бруно. Вашето обаждане ме изненада. След като се ръкувах с него, Вера покани ловците да седнат на една от масите. И така, какво мога да направя помощ? Не съм съвсем сигурен, че можете да помогнете, каза той. Бруно. Надявахме се да получим информация от вас. Верлин се намеси в разговора. С удоволствие. Вера хвърли бърз поглед към бившия си любовник. Онзи хленчи под лъжицата. Подробности за проведеното заедно нощи. Без да се опитва да обясни нищо, той извади един обшит от джоба си. Скъпоценни камъни яйце и започна да го завърта в пръстите си, сякаш кубът на Рубик. Той се опита да забрави, че артефактът е само няколко часа. Назад беше в дланите на Евангелин и че нефилимите вероятно се отвлякоха я, за да отнесат това нещо. Вярата взе яйцето от Верлейн с израз на лицето си, че може да е на път да взриви се в ръцете и кратко. Господи, как стигна до теб? Ще знаете ли, попита Бруно, ясно озадачена от реакцията си. Да, това е херовим яйце от колесница, направено от Фаберже. В 1888 за императрица Мария Федоровна, обясни тя. Тичайки с пръсти на Темайла, жената с умопомрачителни движения отвори бижуто, като разпространи съшите, така че златният механизъм скърцане. Когато свали колесницата и херовимските фигури, Верлейн приближи се и започна да гледа зад рамото си. Работила съм върху съкровището опитен за наедчия. Сапфирни очи, златна коса, изображения херовимът беше изключително подробен. И какво е написано на колана, попита Бруно. Григориев, отговори Вера, четейки кирилицата. Тя размишлява и добавя, това фамилно име означава син на Грегори. Верлин не можеше да не си спомни връзката на Евангелин със семейството. Григорий. Като внучка на Парсивал Грегори, тя принадлежи към един от най-порочните и порочни родове на нефилимите. Не можеше ли яйцето да принадлежи на семейството на Грегори? Вярата го погледна снисходително. Името Григорий е едно от най-често срещаните в Русия. Бруно поклати глава. Кралска дрънкулка, красива дрънкулка. Тя няма никакви дълбините. Не съм съгласен с теб, каза Вера. FABRGS е луксозен артикул, почти перфектен по отношение на липсата на практичност. Единствената им цел беше насладете се и изненадайте получателя. Непроницаемата черупка избухва, отваряне на друго яйце, а след това в средата на второто се открива скъпоценен елемент. Изненада. Тези елементи са най-чистото въплъщение на изкуството заради изкуството, красота заради изкуството самата красота. Верлин хареса позата, която Вера взе по време на монолога. Поза на балерина, замразена в половин стъпка, ръката се движи към ритъма на гласа, сякаш мислите следват ритъма на тялото по хореографски начин. Усещайки внимателния поглед на Верлин, жената промени позата си. Върви напред, предложи ангелологът. Първото имперско великденско яйце е направено за руския цар Петър Карл Фаберже на 1885 година. Това зарадва императрица Мария. Федоровна, която видя подобни продукти в детството си, което премина в датския съд FABRGS, получи поръчка за годишно производство ново и оригинално яйце. Бижутерът е снабден с пълен артистична свобода. С течение на времето работата му става все повече и повече странни и поскъпи. Капитанът е бил изложен единственото изискване, до всеки Великден той да създаде нов. Яйце и че всеки съдържа изненада. Вярата взе колесница и херовим и я сложи на една. Четене на маси. Верлин смятал, че яйцето изглежда скъпо. Играчка за ликвидация, която се задейства с един завой на ключа. Някои от изненадите, като това яйце, бяха миниатюри, продължи Вера. Други съдържаха скъпоценни брошки, портрети на царе или членове на техните семейства, рисувани с лунова кост. След 1890 през четвъртата година умира цар Александър III, синът му Николай II продължава традицията, като поръчва два подаръка всяка година, един за майка си, а другият за съпругата си, императрица Александра. Напълно за Романови са направени 54 артефакта. След на 17-та година много от тях бяха конфискувани. Останалите са изнесени контрабандно от Русия и продадени на колекционери.
или предадени на оцелелите роднини на романовците. В миналото по това време те се превръщат в обекти на музейни колекции и съкровища за богатите. Няколко великденски яйца F.A.B. Ярди се намират тук, в Ермитажа, дозина или повече могат да бъдат намерени в Бъкингъм дворец. Семейство Forbes 9 ги събира в продължение на много години, Грейс Кели 10. Получава яйце с синята змия за сватбата си с принц Райния. Така че... Яйца са изключително ценна рядкост. Те станаха признаци на добър вкус и значително богатство на техните собственици, особено след търга на Forbes. От 54 яйцата, направени от Фаберже, са на известни местонахождения от 8. Колекционерите смятат, че са изгубени, унищожени. Революционерите са или откраднати, или скрити в лични сейфове. Това е съкровище с изненада под формата на херовим и колесница. Това е една от 8-те изгубени. Бруно плъзна безразлични очи над яйцето и отбеляза. Тъй като е в нашите ръце, е трудно да го наречем изгубен. От гледна точка на целия свят и по специално колекционерите, тя е изчезнала безвъзвратно, отвърна Вера. Вземайки златна колесница от масата, жената завъртя нещото. При свита, тя инспектира колелата и ги побутва с нокътя си. И в същото време, плъзнете златната плоча. Да, каза тя победоносно, показвайки на Верлейн реда. Кирилица букви релефни на плочата. Надписът е напълно неразбираем за ловеца. И какво казва? Ермитажът, каза Вера. Тя показа рекорда поблизо. Верлейн видя гравиран поредица от числа, толкова фини, че трябваше да бъде примка да погледнеш. След революцията беше създадена комисия, която да инвентаризира всички останали. Кралското семейство на съкровищата. Членовете му поставиха инвентара си. Номерата, показващи мястото на съхранение на много елементи. Понякога дори рисува върху платната на Рембрандт. Често стаите се измиват, отрежете идентификационните етикети, което води до архиви, има един адски куп на описани и забравени предмети. След като изпратил подаръка на Евангелин в джоба си, Верлейн казал. Виждам, че знаеш много за тях. Уви, през първите години на работа бях ангажиран с такава досадна вярата въздъхна. Но понякога намерих най-много в килерите странни предмети. Между другото, любопитно е, че яйцата се правят от Фебърч, не са включени в каталога на съкровищата на Романовите. Но записът, който току-що намерихте, свидетелства за напротив, каза Бруно. Очевидно някой друг е сложил номера в яйцето, жената каза. Но защо, попита Верлейн. Вера се усмихна тихо и ловецът осъзна, че знае много. Повече, отколкото тя каза. Ела с мен, има само един начин да намериш отговора. Напускайки читалнята, те излязоха в коридора, водещ от главния вход на изследователския център, и премина ред идентични врати. Вера изведнъж спря пред електронния клавиатура, сложи пръст върху него, след това се отвори до него вратата. Тънките и кратко топчета удариха върху полиран мрамор. Тя поведе гостите през енфиладите на стаите, където стилът триумфира. Позлатено рококо. Канделъбра блестеше по тавана, по стените стъклени витрини, подредени с предмети, дарени на музея ангелолози от миналото. Трактът за серафимите от Дънс Скот 11, гадаещият кристал на Джон Ди, моделът на златната лира на Орфей, кадрица косата на мъртъв ангел, намерен в гърлото на дявола. Стените на залата бяха пълни с хиляди руски, византийски и източноправославни ръкописи, събрани от поколения и в по-голямата си част завръща се в Ермитажа по време на студената война. Ако само не е спешно необходимо да се намери Евангелин, той може да има. Забивайте се в тази стая за цял живот. Къс мъж в костюм от кафява вълна трябва да ги опозная. Ах, Варварина! Вера Петровна, той тихо поздрави уморен глас. След една нощ в архивите. Архиварят се радваше да види хората. Като му подари тясна златна плоча, Вера каза. Моля, от постоянната колекция. Имате ли разрешение, каза той, гледайки пръв. Към протокола, после към Вера. Дърпайки ръкава си, жената протегна ръка. Извъждайки писалка от джоба си, архивистът го включи и го сканира с бърз жест. Чип, имплантиран под кожата. Кратко скърцане потвърди самоличността Вяра. Чудесно, рече човекът и се обърна на място, изчезна в тъмна стая зад масата. Върна се около 10 минути по-късно. Верлейн си представи как това човек се скита в лабиринт, свързан един с друг, сякаш акордеон подолу, рафтове. Той вече започна да губи търпение. Възможно е самата мисъл да се свържеш с Ермитажа беше погрешна. Евангелина. Може да отиде да нахрани хвърчилата, преди този тип да има време да се върне в залата. Накрая се върна с голям жълт плик в ръцете си. Той беше поставен тук на 1984. Той каза с пастър Матон, като предаде на Вера плик. Тичайки с пръст под печата, тя отвори плика.
На масата разточва намотка от 8 мм филм. Не съм виждал нищо подобно, откакто бях дете, каза Верлейн. 8 мм-овият филм вече беше архичен. 84-та година, каза Бруно, вземайки плика. Търси някакво обяснение. Гласът му звучеше обезпокоително. Забележка и Верлейн осъзна, че тази дата е изключително важна за шефа. Същата година майката на Евангелин е убита. Предприятие за обезвреждане на биоотпадъци, лаборатории Григори, Екатеринбург, Русия, пленниката извива по гръб, така че дебелите се напрягат на гърдите и кратко. Кожени ремъци. Тя се опита да премести краката си, но беше вързана. И те. Евангелин дори не можеше да обърне главата си повече от нинч. Тъпият ритъм зад храмовете ми затрудняваше гледането. Тя затвори очи и отново отворени, опитвайки се да съсредоточат визията, опитвайки се да разберат къде е и как съм стигнал до тук. Жената усети себе си пеперуда, закачена към разпространителя. Неясни неща бяха в съзнанието ми. И неясни изображения, война реактивен двигател, обождане на игла, стягане на катара ми по кожата. Разграничаване на стерилна бяла боя на бетона дамата осъзнала, че е в болницата или може би в затвора. Странен пулсиращ звук, придобит интонации и ритъм от бурен глас и веднага се разпадна с пукнатина от статичен. Говори. Трябва да са били наблизо, но далечни, прекъснати. Ехото на звука дойде при нея, сякаш от далечния край на тунела. Изведнъж шумът утихна и сякаш през врата се отвори в паметта. Спомените се наводниха. Евангелин си спомни покрива на къщата, чернокрил ангел, дуел. Спомних си изгубената свобода, кратък и възхитителен прилив на оптимизъм се усеща преди капитулацията. Спомних си безпомощния човек, който стоеше до мен. Верлейн, докосването му. Спомних си топлината на кожата му и това треперене, което се усеща, когато пръстът на ловеца докосва бузата и нежно кожата на кръстопътя на крилата с гърба. И тогава мислите се върнаха към миналото още по-далеч, единственият момент в живота си, в който се чувстваше по същия начин. Страх като сега. Това се случи през 1999 година в Нью-Йорк, в навечерието на Нова година. Във време, когато целият свят празнуваше пристигането на новото в продължение на хиляди години, Евангелин е потънал в депресия. Намирайки безплатна пейка в Сентрал Парк, тя седна и в разгара си. Поклонението, без да има сили да се движи, започна да наблюдава зад тълпите, които минават. Небесни същества с такива изкуство, разтворено сред хората, независимо от хората около тях призрачни ореоли, които не изглеждаха по-различни от тях. Понякога нефилимите забавят стъпката си, признавайки я. И ангелът потръпна от отвращение, невъзможно е тя да бъде същата като тях. Въпреки това, тя вече не беше човек. Промени, настъпили с тялото момичето го отне. Сърцето ми биеше бавно и плитко, пръстът едва усещаше пулса. Дишане направено рядко се нуждаеше от един или два вдишвания в минута. Тук имаше интензивно и приятно усещане, сякаш самият въздух. Подхранваше я. Тя вече знаеше, че нефилимите живеят в 500 години, 8 пъти по-дълго от средното човешко същество, и то опитах се да си представя годините, дните и нощите пред нея. Безмилостен затвор в тяло, което почти не се нуждае от сън. Тя се превърна в чудовище, същото същество, с което се бориха родителите и кратко. Резултат от греха, извършен пред небето и земята. Евангелин отново се опита да разхлаби кожените ремъци, но те не се поддадоха. Отворените крила бяха притиснати плътно към масата. Тя можеше да усети тяхното меко, копринено докосване до себе си. И разбра, че ако може да ги премести, оковите ще бъдат отслабени, дайте възможност да се изплъзнете безплатно. Но едва Анджелика разбъркана, остра болка я накара да изстине, тя беше прикован към масата. Ноктите разкъсаха тънката кожа на крилата. С периферно зрение дамата забеляза фигурата да се появява и, обръщайки глава малко, тя успя да види непознат в бяло. Медицинска рокля. Много необичайно създание, каза сестрата. Изглежда, че доктор Годуин не търсеше, отговори вторият. Глас. Евангелина беше хвърлена в жегата, ръцете и кратко в метални белезници треперене. Името на Годуин е познато на пленника още от детството. Баща говори за Мерлин Годуин със страх и името му обаче е това и кратко причини ужас, далеч по-голям от страховете на баща и кратко. Ако Годуин стои зад отвличането, което означава смъртна опасност. Безразсъдна мисъл се появи на дамата, по-добре е да разкъсате крилата, отколкото да се подчини на волята на злодея. Тя притисна челото си към кожен колан, опитвайки се да намери облегчение в прохладата си, но пулсиращите електроди изпратени с ток на топлина във всички членове на тялото и кратко, болката изпълваше очите ми със сълзи. Евангелин мигна и сълзи се спуснаха по скулите и кратко, режийни ослепително ярка светлина светна. Очите свикнаха с него малко, а пленникът видях ръка с принцовка. Когато сестрата хвърли иглата във вената си,
Тя взе въздух в гърдите си и се опита да се държи в съзнание. Тя наистина искаше да спи. Но беше невъзможно да се поддадем на такова желание. В противен случай може изобщо да не се събудите. Център за ангелологични изследвания, Ермитаж, Санкт Петербург, Русия, когато слязоха по тясното желязно стълбище в подземния свят. Червата на Ермитажа и Верлейн бяха заобиколени от мухъл въздух, който се излъчваше лек вкус на барут. Стойте близо и се опитайте да не се препъвате. Вера каза. Стъпвайки напред, тя трепна превключвателя и мига отгоре. Гола крушка. Те се спуснаха в дълъг коридор, сгънат надолу. Изработен от древен пясъчник. Вземайки фенерче от рафта, жената се включи и тръгна по тесен и тъмен коридор. Този пасъж води до подземия, където царете някога са държали боеприпаси за защита срещу политически агитатори. Те закръгляха ъгъла и Верлейн почувства, че проходът се стеснява. Толкова много, че ръкавите на якето му започнаха да докосват стените, оставяйки зад него. Миришеш на барут, а продължи Вера. Усещам го, представям си ужасите на кървавата неделя. 12 отваряйки вратата, тя пуска гостите в стаята. Сега тези стаи принадлежат на обществото и няколко десетилетия, използвани като място за съхранение за повече от 3 милиони недокументирани произведения на изкуството. Пръв прекарах месеци работа тук, каталогизирайки обекти от името на служебно. Спирайки пред дървена врата, нарязана на камъка, Вера извади куп ключове от джоба си и го отключи. Това е неговата частна стая. Ако шефът разбере, че съм доведете тук, ще ме уволни. С едно движение, отваряйки вратата, Варварина ги покани. Влизане. Верлейн влезе в стаята не без трепет, причинен от хаотично натрупване на предмети. След смъртта на Ангела Валко, баща и кратко, доктор Рафаел Валко, дари работните материали на дъщерята на изследователската академия. Не съм чувал за Рафаел от много години, каза Бруно. През 80-те години ученият внезапно напуска академията, за да учи. Собствени изследвания. Когато го видях за последен път, той вече е отпаднал. А старецът жив ли е сега? Рафаел Вълко е не само жив, но и здрав, каза Вера. Навеждайки се, тя извади кожения куфар от рафта, повдигайки облака. Прах, въртящ се в слабата светлина на фенерче. Сияние вътре направих снимка в пръшна стъклена рамка и я дадох на Верлейн. Отмивайки праха, ловецът видял Евангелина пред себе си. Тя стоеше там. Между родителите, държейки едната ръка на майката, другата за дланта на баща си. Тя е на не повече от 5-6 години. Дълга коса оплетена на плитки, един зъб липсва в очарователна усмивка. Преди това Анжеликата беше напълно нормално дете. И Верлейн изведнъж съжалявам, че не можах да я защитя. От цялата си страна, той не можеше да не почувства, че е направил всичко нередно, че той и Бруно трябваше да заловят Евангелина заедно с Хайнафт, когато имаха такава възможност. Отдръпвайки се от снимката, той забелязал, че шефът държи папка с квадрат, отпечатан върху нея. Бруно отвори папката. Това беше купчина от някои документи. Извадка е написана на първата страница. Той прочете, за теб този разказ е адресиран до този, който иска да насочи ума си. В най-високия ден, защото победителят е предопределен да обърне погледа си до пещерата на Тартар, той ще загуби цялата си сила, когато я погледне. Боети, комфорт чрез философия, каза Верлейн. Този пасъж е истинска мантра от ангелолози, свързани с пещера, наречена Дяволското гърло. Според легендата, тя съдържа пазачите били хвърлени в затвора и ловците вярвали, че все още са там. Те чакаха освобождението. Верлейн се приближи до. Погледнете по-отблизо написаното и забелязахте, че някой е написал наблизо. Параграф, преводът на бащата. Някакви идеи, каза той на жената. Ето една ранна версия на това, което доктор Рафаел направи. Превод на тетрадката на Свети Отец Клематис, тя е изпълнена по време на първата ангелологична експедиция. Повечето очевидното обяснение за пасажа е митът за Орфей и Евридика. Орфей почти спаси любимата си, но на самия изход от Хадес, или Тартар, погледна назад и я загуби завинаги. Анджела Вълко вярваше, че този пасаж не е толкова свързан с мита за Орфей и неговия лирата, която познавате, е намерена в гърлото на дявола, но е свързано с духовно пътуване, изкачването на отдално души от тъмнината на Аза до намирането на повисша цел. Във вашата интерпретация Анджела се превръща в нещо като Софи Мистик, отбеляза Бруно. Всъщност тя беше необикновена личност. Вера каза. Като пламенен учен, тя вярваше, че тя изследването е един вид духовно пътуване. Смята, че материалният свят е израз на несъзнаваното и че това колективно несъзнавано е Бог. Словото на Господа Той е създал Вселената и всеки човек има достъп до нея. На оригиналния език чрез несъзнаваното. Можете да го наречете поддръжник на Карл Юнг, но история на мистицизъм от този вид започна много преди него.
Както и да е, пасажът беше интересен. Анджела от факта, че тя показва траектория, която води далеч от бездната до небето, от тъмнината до светлината, от ада до рая. Всяка стъпка по него премахва търсача от хаоса, насочвайки го към жилището на красотата и реда. Като стълбата на Яков, отбеляза Верлейн. Или страст към събирането, каза Вера. Осветяване на фенерче в стаята. Ловецът не можеше да повярва на очите му. Тук в чашата имаше хиляди сортове яйца. Просто боядисани птица, додо яйца, нарязани и подписани, консервирани във формалдехид емалинови яйца, в които емацката се сви в черупката като грах в шушука. Ето ги кристални и бижутерски яйца и дарени от съдилищата на Дания и Франция. Доста странно. Верлен личността на колекционера стана любопитна. Яйцето, което ми показа на горния етаж, хармонизира перфектно. С тази среща, нали? Перфектно, тихо каза Бруно. Взели го. Не казах на никого за него, обясни Вера, но дойдох. Не е тук, за да се възхищаваме на колекцията. По мое мнение, че Ангела Вълко притежава едно от яйцата на Фаберже и намира начин каталогизирането му в нашите архиви не е случайно. Сериозно ли мислите, че между един от нашите най-добрите учени и музейната колекция може да съществуват някои връзка? Бруно се запита. Възможно е, отговори Вера със сух тон. Трябва да ви притеснявам с резултатите от моето изследване, но сега съм тясно ангажиран с възпроизвеждането на нефилим. Оказва се, че едно време раждането от яйце е често срещано сред най-многото. Чисто кръвен и потомството им се открояваше със сила, красота, сръчност и интелигентност. Погледът на мъжа падна върху илюстрация от известния трактат «Ръководство за измерване» на Албрехт Дюрер, стоящ сред яйцата. Гравюрът се възхищавал на деликатните линии на яйцето, перфектния Евклид. Формуляр той го смята за съд, от който се раждат чисти ангели. Верлейн отхвърли подобни фантазии. Той вярваше, че в тези случаи, когато ангелолозите не успеят да дадат доказателства за своите теории, те започват да измислят нещата. Не можеше да каже дали подкрепата го прави. Вярата в такава теория е по-надежна или доказва, че дамата не съвсем в съзнанието му. Изследователят продължи, много от кралските семейства в Европа мечтаеха да се родят от яйцето до наследника и взе предвид тази възможност, уреждайки бракове техните деца. Въпреки това, с течение на времето, нефилим яйца става все по-рядко. И тогава се появява Карл Фаберже, каза Верлейн. Всъщност, продължи Вера. Романовите се поддадоха шумът около модната тема. На тази мания и играе Фаберже. Артефактите, които е създал, са ценни. И предизвикателни предмети с изненада вътре. В края на краищата всички монарси са имали тайно желание за тяхното потомство да се излюпи от яйце. Традиция даването на емайлови яйца на Великден е родена от имперската мечта семейства за такова раждане. Освен това всички живи хора мечтаеха за него. В Русия – нефилимът. Това събитие ще бъде изключително важно. Престижна и гарантирана незабавна промоция в ранг. Ако това е така, защо ангелите не бързат, попита Бруно. Няма точен отговор на въпроса ви, но изглежда, че нефилимите са загубили способността си да носят. Колко ми трябва? Известен след 17 век на люпене случай нямаше никой, но надеждата все още беше жива. В двора на Луи 14 производството на яйца е толкова често, че придворният сладкарят ги направил от шоколад и ги представил на царя на Великден. Изненадата в средата на парчето беше шега за семейството Кръг, напълно разбран от всички кралски семейства. Яйца внезапно появи се навсякъде. Модата се е разпространила сред масите. Обикновени хора започнаха да ги рисуват, сладкарски фабрики, щампувани милиони, понякога поставяне на малки играчки в средата, директно повтаряне на изненадите на ценните яйца, което предполага желано ангелско дете. Хората започнаха да копират митниците на филимите, без да знаят, че приемат обичаите на своите потисници. Така че обичайните сега шоколадови яйца на Великден означават това е зла ирония. Хранене на дете, направено от компанията Cadbury, вие следвате обичая, без да разбирате произхода му. За християните яйцата символизират възкресението на Христос, Бруно каза. Тук няма нищо от нефилимите. Външно, този обичай е съвместим с празника на Великден християни, каза Фейт. Но ако погледнеш по-дълбоко, ще видите, че символът на яйцето има малко общо с църквата. Декорация на яйца, ортодоксален обичай да ги чупите Великден на сутринта, размяната, истинският произход на такива обреди е неизвестен. Разбира се, имаше германска богиня Еостре, но попитайте всеки човек на улицата за това защо боядисва яйца за Великден, и той нищо няма да ви каже. И те не биха могли да бъдат повече от Коледа, от Великден. Верлейн попита. На Коледа празнуваме рождения ден на Исус. Жената каза. Великден отбелязва втория, духовен раждане на безсмъртие. Второ раждане в първата. Като яйце в яйце.
вярата постави фенерчето на масата. Което ни връща към нашата цел, идвам тук. Някой най-вероятно Анджела Валко инвестира метална плоча в съкровище на Фаберже с колесница и херувин. Тя искаше всеки, който намери артефакта, да погледне. Архивиран филм. Вера се приближи до сивия човек, стоящ в далечната страна на стаята. Пластмасово чекмедже и го поставете на масата. Като кликнете върху няколко закопчалки, извадиха стар филмов проектор, развиха кабела и вкараха щепсел в гнездо, висящо върху голи проводници. Проекторът се нагърби и след штракване върху превключвателя, на стената се появи ясен бял квадрат светлина. Войла, каза дамата, дай ми намотка от филм. Преминавайки филма, ловецът усетил смътна тревога. Ами ако покаже някаква лаборатория оборудване или по-лошо, филмът е пресъхнал и само ще даде изкривени и неразбираеми кадри. Вера постави намотката на място и превключи превключвателите на правилната позиция. Вмъкване на филма в приемника и се уверете, че какво е закачи, тя натисна бутона и намотките започнаха да се въртят. На върусената стена кадрите трепнаха. Сякаш се подчиняваш на магията на повече по-силни от всяко заклинание, което може да се преподава в Академията Ангелология, Анджела Валко се появи пред тях. При вида на майката на Евангелин, мускулите на Верлейн неволно обтегнат, сякаш електричеството, захранващо проектора, е преминало чрез него. Лицето на учения беше сериозно, руса превръзка за коса на гърба на главата му на опашка, големи сини очи изглеждаха в камерата в очите на хората, събрани да разберат новината, оставена от него. Верлин почувства ирационално желание да говори. С жената, която се появява на стената, протегнете ръка и докоснете към нематериален лъч светлина, в който танцуваха пръшни петна, по някакъв начин. Да подходим към илюзията. Анджела беше красива и точна копия на баща му Нефилим. Верлейн видя Парсивал Грегори, мога да направя такова сравнение. Изпод разкопченото бяло еката на черна поло надникна. В лабораторията, стерилна чистота и ръцарува на екрана. Високи стъклени прозорци, полиран бетонен пот. На ръфта зад нея той се досещаше познатото оборудване капкомерс, пинсети, тръби. На масата има лабораторни очила, клюнове, сами изтечности, други спръхове. Нещо проблясваше около врата на жената. Гледайки отблизо, ангелологът видял верига с висулка под формата на лира. Докосна го преди няколко часа. Изведнъж бащата на Евангелина се появи в рамката. Тениска и дънките на лука направиха голямо впечатление, той изобщо не беше като това, което Верлейн си беше представил. Тук на екрана той беше млад и нащрек, изпълнен с енергия и решителност. Дълга черна коса, падаща по челото, дъбена кожа, тъмни очи. След няколко внимателни стъпки, мъжът спря. Проверете дали всичко е на място. Приличаше на общителен човек. Верлин чу за лука съвсем различно. Първият ловец на ангели, организаторът на ловния отряд, той, според легендата, е интровертен и неприказлив воин, чието стратегически ум позволява да улов и убиват ангели с лекота, че повечето ангелолозите бяха намерени за невероятни. Двойката на екрана си размени смислен поглед, като че ли сте планирали филма до последния детайл, и като се наведе, Люк целуна Анджела за кратко по бузата. Този жест е обичайно, направено повече от веднъж през деня, но показа очевидната си любов един към друг. Странен гутурален звук или стенание, или ръмжене ме накара да се изследователят се обръща. След погледа и кратко камерата премина. В лабораторията и се установява върху плененото същество. На металкуката е окачена от нефилимите, краката му висят във въздуха. Въпреки, че беше мъжки, дълги, блондинки до бяла коса, тесни рамене и елегантна тънка талия го дари с някаква нежна красота. Ярки, медно оцветени крила паднаха по тялото като оперение. Другирана птица. Съществото беше съблечено, вероятно бито, най-вероятно другиран и изглежда, че е в състояние поклонничество. Гледайки трептящия образ, Верлейн беше ужасена. Насладете се едновременно. Това създание веднага беше красиво. И гротескни като елф, хванат в паежина. Не е светло блестеше. Ловецът разпозна подобна на мед течност, изработени от кожа. Тя покри гърдите и краката си, изцедени от краката си. И се събраха в локва на пода. Същото вещество покрива кожата Евангелин, когато наскоро докосна. Верлейн се опита, представете си как един ангел би реагирал на такива връзки. Щеше ли да се съпротивлява, ако въжетата бяха забити в китките и кратко? Увита в крилата си като шал, ако стане. Разпитва. Лука сигурно е победил нещастното създание, иначе невъзможно е да се обясни състоянието му и си запазва правото да обърнете се към други, по строги методи. Верлин беше разтърсен от вълна лош късмет, той изведнъж искаше да напусне стаята и напълно гърди дишайте на чист въздух. Анджела Вълко каза. На тези, които възразяват срещу нашите методи за получаване, ще кажа това,
Вече нямаме възможност да се подчиняваме на моралния кодекс, създаден преди 2000 години нашите бащи-основатели. Кодексът изискваше ние те действат изключително по цивилизовани методи. Ние уважавахме достоинството и упражнявахме сдържаност в нашата бия се. И в резултат на това враговете станаха още по-порочни. Те ни вредят по все по-сложни начини. Наш ред е да променим методите на защита. Ангелолози, тези, които са работили с мен в академията или тук в тази лаборатория, знаят, че не съм реакционен. Дейността ми беше упорита. Натрупване на факти чрез наблюдения и експерименти. Като учен, преди всичко искам мир, възможност да продължа. Собствени изследвания. Увереността, че нефилимите могат да се прогони само с упорита работа по време на последователни поколенията не ме напуснаха. Очевидно е обаче, че областта на влияние небесните същества са се разширили и ние сме длъжни да отговорим на това. Ангелското население на планетата всяка година се умножава експоненциално. Победата на създанията над хората вече е близка и ние почти трябва да останем. Само за да наблюдават превъзходството си. Ние сме твърде дълги и жестоки. Те се борят да загубят собствената си война с нефилимите. Няма да им позволя да спечелят. Затова записвам. Сега видеото. Това не е извинение за Лука и мен. Възнамеряват да направят, но опит да демонстрират движещите сили нашите мотиви и в случай на нашата смърт, които Лука и аз считаме много вероятно да помогне на други ангелолози да разберат тайната общества, организирани от нефилимите. Друг мъж се появи в кадъра и Верлейн беше изненадан. Познах го като млад Владимир Иванов. Срещнаха се в Нью-Йорк. 20 години след заснемането на филма. През 1999 година. Владимир му се струваше напълно изтощен от живота, във филма от 1984 година той е човек, кипящ от страст към него. Работя. Близо до Владимир е жена, непозната на Верлейн. Носеше бяло лабораторно пълто над кафявата си рокля. Тя стоеше неподвижна и Верлейн дори не и кратко обръщаше внимание в началото. Внимание! Това е Надя, прошепна Бруно, съпругата на Владимир, лабораторен асистент, която помогна на Анджела в работата и кратко. След убийството на Анджела, тя си тръгна. Академията и когато Владимир се премести в Нью-Йорк, тя не отиде. С него. Верлейн отново се обърна към екрана. Иванов свали Ангела от куката. Беше неудобно да се направи това, чудовището беше поне на 2 години. Един крак над всеки от хората в стаята. Той се съпротивляваше, съскаше, тялото му потрепваше и се гърчеше, докато Владимир го завърза за стол, опитвайки се да затегне въжетата по-здраво. Крилата на създанието, модни, като прилеп, висяха импотентно. Зад подлакътниците. Изведнъж, в отчаяние, ангелът ги разпростря и силно той удари Анджела в лицето и я хвърли в стената. Желание защитата на жената на Верлейн стана още по-силна след реакцията на Люк, изображението трепна и се промени, когато постави камерата надолу на масата. Хващайки Ангела, той го накара да сгъне крилата си и да се държи, помогна на Владимир да ги свърже. Хайде да преминем, предложи Анджела. От лявата страна на лицето и кратко се появи дръскотина. Преместване на стола на вързания Ангел, тя сложи тетрадката в скута си и почука. Писалка върху лист хартия. Към гладкия ритъм на металното скърцане. Изследователят каза, разпит на мъжки нефилим, 1984, е Монпарнас, Париж. Анджела погледна Лука, сякаш проверяваше дали продължава. Направих снимки, а след това отново се обърнах към Ангела. Съществото е било уловено на улица Дериволи приблизително в полунощ, инжектиран е с кетамин по пътя към нашите помещения в Монпарнас. Предварителен наблюдението показва, че творението е на 2-300 години. И има всички характеристики на нефилимите. Инициал опитите да се говори с Ангела приключиха на празно. Не идва. За контакт. Анджела погледна чудовището, а Люк насочи затворника. Фотоапарат. Той се взираше със стеснени очи. Лицето на създанието стана червено. От гняв и дишане благодарение на въжетата, затягащи гърдите или ярост, стана досадно и пъскърма. Под кожата снейк твени, заплашващи да избухнат от претоварване. Плъзгане над него студено, лишено от какъвто и да е интерес, с един поглед Анджела каза. Така че, нека да започнем. Ноздрите на създанието се разшириха гневно, показвайки боен дух, подобаващо на ранга и произхода на нефилимите. Верлейн беше тази ярост, нападналия ангел е позната. И въпреки, че мъжът е на много години и не препрочиташе Милтън, не можеше да не мисли за Луцифер. Неярката небесна звезда, паднала в недрата на земята, унищожена красота и гордост. Говори, създание, каза Владимир и застана зад затворника. И затягане на оковите. Затваряне на очите, създаване на лека, мелодична, характерна за ангелите гласът му каза.
Ако думите можеха да пазят, гласът ми щеше да говори с мен. Закрила. Гатанките няма да ни водят никъде, каза Владимир Путин. Тогава ще мълчи известно време, отговори създанието. Поглеждайки към ангела, Владимир го удари с кратко движение. На лицето. На устните ми излезе струйка синя кръв, която течеше. На брадичката и кратко слязох в гърдите си. Ангелът се усмихна. Грималкин дяволска усмивка, изпълнена с арогантност. Наистина ли смятате, че болката е ефективно средство за защита? Преминах през такива мъки, които дори не можете да си представите. Жената се изправи, сложи тетрадката и писалката си на стола, пресече ръце на гърдите си и се обърна към Люк. Мисля, че той ще бъде по-съвместим, ако го кажа сам. С него. Изображението потръпна рязко, а Люк се появи в рамката, оставяйки камера на масата, така че Анджела и ангелът да са видими. Не мога да те оставя лице в лице с това същество. Жената леко докосна ръката му. Нефилимът е надежно свързан. Знам, че има полезна информация за нас, просто трябва да го обсъдим. Анджела отново погледна ангела. Той вече беше затворил очи, ясно в очакване на края на разпита. На лицето й кратко се появи решителен поглед. И Върлейн осъзна, че ангела се опитва на ангел, мисли дали може да изпълни задачата, дава обет да постигне победа. Това е познато чувство. Това е, което го накара да продължи. Лов. Излез, Люк, каза тя, когато отвори вратата. Вие, ако има проблем. Филмът беше прекъснат за миг и след това продължи. Подтрептенето и дрънкането на проектора. Ярка лампа над главата потушена, лампа за маса, осветена въгъла на масата, хвърляща. На ангелската синя сянка. Ангела Вълко седеше в метал стол срещу ангел. Те бяха оставени сами. Моля ви да дадете името си, каза и следователят. Парсивал Грегори III, отговори крилатото създание. Той е син на Сней и Парсивал Грегори II. Верлин погледна по-отблизо съществото, опитвайки се да разбере, как би могъл този разцъфтящ млад мъж да се превърне в някой, с когото среща се в Нью-Йорк. Познат му Парсивал Грегори беше усъкатен пациент с бледа кожа и водниста облачно сини очи. Ангелът, заловен на лентата, беше красив, кожата му излъчваше със здраве, златната му коса блестеше, имаше израз, пълен с превъзходство и неприязан на лицето му. Още имаше поразително сходство между него и ангелолога. Всеки, който ги е видял наблизо, би казал, че е видял кръв. Роднини. Въпреки това, Анджела никога не е знаела автентичното същността на баща му. Никой от тях не може да подозира, че това ще се отвори с течение на времето. Там през 1984 година те все още нямаха нищо. Не знаех. Парсивал, каза Анджела с помек тон, сякаш опит за нова роля млада жена, която се стреми очаровайте раздразнителен спътник. Искаш ли да пиенеш? Благодаря ти, отвърна ангелът, водка. Жената стана и тръгна зад екрана. Хантър чу звъненето стъкло. Тя веднага се върна с кристална чаша в ръката си. Парсивал измести погледа си към вързаните си ръце. Бъди мил. Докато Анджела развърза въжетата след кратко колебание, Верлейн усети желанието по някакъв начин да скочи в рамката, спрете я, оставете я на страна, предупредете я срещу затворника. Сърцето му потъна в мисълта за това, което щеше да се случи. Случва се. Анджела Вълко можеше да попадне в капана. Когато въжетата паднаха от китките на Парсивал, изследователят сервира му чаша водка и се връща на мястото си. Сега е време да отговоря на въпросите си. Преглъщайки, съществото каза, възможно е, но първо, имам свой собствен въпрос, как става така, че такава очарователна млада жена прекарва колко време има в тази лабораторна тъмница? Почти нищо подобно. Забавлението може да достави голямо удоволствие. Работата ми носи удоволствие от специален вид, каза тя. Ангела. Един от които е улавянето и изучаването на подобни вие, същества. Ще осигурите отлична демонстрация модел за моите ученици. Парсивал се усмихна, на лицето му се появи жесток. Изразяване. За щастие не съм толкова брутален, колкото дядо ми. Той щеше да те убие през първите 5 минути след срещата, щеше да те разкъса. На парчетата и оставени да кървят. Нямаше да ми хрумне. Да те убия по такъв мръсен начин. Окуражаващо е, каза Анджела, като протегна ръка. В гънките на бялото си лабораторно пълто. Извадете го от джоба си пистолет, тя го посочи в Парсивал. Защото съм не страдам от такива комплекси. След като завърши водката, ангелът обърна чашата в ръцете си, сякаш размишляваше. Какво да правим сега, а след това го хвърлихме с рязко движение. В една жена. Стъклото се счупи, фрагментите му паднаха с звънящ звук. На пода. Отприщи ме, нареди той. Облегната на стола си, Анджела се усмихна.
Е, не мога да те пусна, особено след теб. Започна да говори. Спокойно движение, сякаш тежи на ръката, тя вдигна пистолета си и стреля. Кошумът отлетя, но Парсивал извика с изненада и гняв. Има причина, поради която те доведох тук и няма да ти позволя. Да си тръгна тук, докато не получа отговорите на въпросите си. За какво? За Мерлин Годуин. Нямам представа кой е. Имам доказателства, че той е свързан с теб, Анджела отговори. Просто трябва да ме запознаеш с подробности. Грешиш, ако мислиш, че си представяш какво е за нас. Тази опасност. Вашата работа, напротив, ни е осигурила огромно количество работа. Помощ. Какво получихте от Годуин, попита Анджела строго. Искам да знам всичко, експерименти, теми, цел. Особено чудя се как Мерлин Годуин получи достъп за моята работа. Парсивал пое дълбоко дъх, сякаш обмисляше какво да кажа. Проектът е само в началния етап. Въпреки, че жената остана спокойна, Верлейн можеше да види, че ангелът е зашеметил, че изобщо не е очаквала капитулацията му. Той показа готовност да сътрудничи. След като получи това, което искаше, тя си тръгна. Извън баланса. Технически, ние се движим напред с висока скорост. Самият тен на чудовището се е променил, бялата кожа е още по-голяма бледо, той погледна необвързано, сякаш беше влязъл. В дългогодишен спор със себе си. През последните няколко месеца Мерлин Годуин многократно е прекоси желязната завеса, каза Анджела. Неговите пътувания свързани ли с вашия проект по някакъв начин? Нямах идеята да строя в стария свят, но ние, разбира се, не трябва да забравяме за пазителите. Жизнеността в гласа му избледня и сега той вече говореше. С интонация на послушно дете, подчиняващо се на изискванията твърд ментор. Развивате ли Валкин? Силно казано, каза Парсивал. Незначителни, условията са неблагоприятни. Но ние се нуждаем от материала. Такъв единственият начин. Начин на какво? Постижение на съвършенството, каза той с равномерен глас. Затворник, мигащ сини очи. Съвършенството е просто идея, каза Анджела. Не нещо реално. Поточно, чистота. Ние си възвръщаме тази чистота, тя е била изгубена преди 4000 години. Ще си възвърнем това, което беше унищожение от потопа, чистотата на нашата кръв, изгубена от поколения и пресъздайте оригиналната раса на нефилимите. Значи искате да пресъздадете рая. Изненада се дамата. Парсивал се усмихна и поклати глава. Едемът със своята градина е създаден за хората. Анджелополис е предназначен за ангели, чисти същества като тези, които не са виждани на земята от времето на сътворението. Но това е невъзможно, отвърна Анджела. Не бяха чисти. Вие сте родени от ангели и жени. Вие сте полупороди от раждането. Съществото отговорило. Погледнете ме внимателно, прозрачната кожа, на крилата и повярвайте ми. Нашият род принадлежи към изключително чистокръвен нефилим. Ако съм аз, тогава други като мен съществуват. Но нашето бъдеще става все повече и повече мъглив. Издигайки се от мястото си, Анджела започна да се разхожда из стаята, от време на време докосва ангела със сянката си. Вие изграждате алтернативен свят, предназначен само за занефилимите. Би било поточно да се каже, че досега правим само първата стъпки в тази посока. С Ролкин ще отглеждаме нов. Свят, който замества това, което наричате човек-цивилизация. Докато Анджела Вълко размишляваше над тези думи, Верлейн се опита да го направи. Представете си очевидните въпроси, които възникват в мозъка и кратко. Защо нефилимите трябва да правят това сега, след хиляди години? Съжителство с хората. Какви са мотивите им? Как ангелите ще организират такива радикални промени? И какво ще се направи на хората? Това не е първият опит, каза затворникът, сякаш чете мислите на една жена. Ние търсим начин да намерим пътя си от много години. Хвек добави много липсващи части към тази. Пъзъл, войната ви позволи да изпробвате формулите си върху хората, науката ни позволи да разгледаме механизмите на сътворението, похват предоставя възможност за събиране и анализиране на данни. Парсивал сгъна ръце на колене. Намерихме съюзник. Доктор Мерлин Годуин, отбеляза Анджела, ангелолог, съгласи се да шпионира и краде в най-добрия си интерес. Намерихме човек, който разбира дилемата на нашата раса. Чудовището възрази. Деградация, отбеляза Анджела. Плодовитостта сред нефилим падна, имунитетът към човешките заболявания отслабна, размахът на крилата е намалял, както и очакваната продължителност живот. Познавам това явление подробно. Възможно, занимавам се с причините за това през последните няколко години. Персивал наблюдава. Вашата теория за ангелската генетика ни е дала изключителна помощ.
Освен това, доктор Вълко, вашата работа е тази, която е позволила ще започнем да актуализираме състезанието си. Работата ми няма нищо общо с генното инженерство. Събеседникът отново се усмихна, показвайки същото страшна гримаса, забелязана порано от Верлейн, той твърди, че вече не се чувства като затворник. По време на разпита и започва да контролира ситуацията. Добре съм запознат с вашите теории, доктор Вълко. Посветили сте кариерата си на дешифриране на нефилимната дънк. Замислили ли сте се за ролята на Вълкин при появата на ангелски протеини? Те изследвали тайните на хибридите между хората и ангелите. Освен това успяха да ме намерят и хванат и това вече е много. Твой работата е открила кодове, тайни, тя има отговори на някои от вашите въпроси. И все пак не сте направили правилните заключения. Раздразнението на Анджела предаде само леко движение на устните и кратко. Може би нашите открития ще ви изненадат, каза тя. Жена. Слаба сянка на несигурност се стича по лицето и кратко. Тя стана, отиде до килера и извади продълговати предмети. Мисля, че това нещо ви е познато. Ловецът веднага разпозна бижутерското покритие. И цветен яйчен емайл. Да бъдеш подобен на това, което е било в неговата джоб, беше напълно различен по модел, а външната беше осеяни с пенливи сини сапфири. И това е още едно от липсващите яйца, с опитно око вярата е определена. Следвайки движенията на Анджела, Верлейн усети странен торпор, както винаги се случваше, когато той по епатеката, способен е да го води напред. Дамата седна, обръщайки с пръсти яйце, което имаше разпръснати сапфири. Искри. За голяма изненада на ангелолога, дори Парсивал наблюдаваше как движенията и кратко са хипнотизирани. Просто си мислех, че ще го разпознаеш, каза Анджела. Разкриване на артефакта. Вътре имаше златно пиле с фасетирани розетки. Диаманти вместо очи. Тя притисна клюна си и птицата се раздели на две. Половинки, разкриващи ред стъклени виолетки. Изражението на лицето на Парсивал Грегори се обърна от изненада. Объркан, после ядосан, но гласът остана спокоен. Как попадна в ръцете ти? Изследователят се усмихна победоносно. Вие ни наблюдавахте, но ние също ви наблюдавахме. Ние знаем, че Годуин е взел кръвни проби. Повдигайки флаконите един по един, Анджела прочете етикетите. Алекс, Лусиен, Евангелин. Ако не занутката на болката, която звучеше в гласа на жената, когато тя произнася името на собствената си дъщеря, Верлейн може да се съмнява в това, което чухте. Ако Евангелин е бил известен на нефилимите от самото начало детството, което те могат да направят с нея сега, когато тя... В ръцете им ли е? Поставяйки бутилките обратно в яйцето, Анджела го затвори. Защо точно се нуждаете от тези проби? Ако наистина искате да разберете, присъединете се към нас, Парсивал забеляза. Вашата работа има място в Анджелополис. Не, каза жената, като извади още един от джоба си. Спринцовка. Имам различни идеи за собствената си почистване. Затворникът погледна иглата, е мигаща в ръката и кратко, и очите му. Свива. Какво е това? Суспензия, съдържаща вирус. Засяга крилати същества, птиците и нефилимите са особено чувствителни към него. Създадох го в собствената си лаборатория чрез мутация. Известни щамове на вируси. Това е като грипа. Човек от него главата ще боли и температурата ще се повиши. Но ако ги заразите нефилимска популация, масово изчезване ще започне, което не беше така след потопа. Жената постави спринцовката на светлина, подчертавайки зелената течност и нежно ги обикаляше във въздуха, като вино в чаша. Можете да го наречете биологично оръжие, но аз го виждам като биологично оръжие. Това е средство за изравняване на баланса на силите. В очите на Ангела проблясваше зла светлина и Верлейн си помисли, че е успяла да обърне хода на разпита в нейна посока. Парсивал Грегори отново беше на нейна милост. Колебаейки се, изследователят, с принцовка в ръката си, стъпи към Ангела. С нарастващо чувство на безпокойство, Верлейн осъзнава, че не трябваше да гледа касетата, не трябваше да бъде свидетел последната среща на Анджела Вълко със собствения и кратко баща. В десетилетията след стрелбата вирусът в нея. Спринцовка, ударена 60% от нефилима, с безмилостен ефективно ги убива и усъкътява. Епидемията избухва, оказа се, че е толкова силен, че в обществото мнозина дори се шегуваха, болестта била изпратена от небето, за да им помогне в работата им. Въпреки това, мъжът е бил наясно със страховита, все още непозната за себе си. Истината на Анджела е, че личната и кратко борба ще бъде загубена. Ангел, разкажете и кратко собствените си тайни, но ще има последствия. Буквално няколко дни след заснемането на този филм жената ще се разпадне с живота. Трети кръг. Лакомия. Ангелополис, Челябинск,
Русия доктор Мерлин Годуин отбеляза тежкото дишане на Евангелин, модното движение на клепачите и кратко, изразяването на отчаяние. Всеки път появява се на лицето си в тези кратки моменти, когато тя дойде при нея, съзнанието се върна. Горкото момиче му се стори изсъхнало на слънце. Водно конче. Последният път, когато я видя като малко момиче, гледайки го с любопитство. Той прекара 25 години. Да я намеря. Сега мечтата му се сбъдна. Хайде да пинем, каза той, когато се върна. Отвори очи. Годуин изля вода на устните си с усмивка, оставяйки струята да изтече. На брадичката. Наркотиците работят доста ефективно. Дори ако сега, за да развърже оковите, тя няма сили да обърне главата си. Не ме ли спомняш, прошепна той, погали ръката и кратко с пръст. Когато стана ясно, че Евангелин няма и най-малка, Годуин добави представа за това кой е той, почти в шепот. Това беше отдавна, но се надявам да си спомните, че дойдохте. Да ме видя с майка ми. По молба на Анджела Вълко Годуин направи всичко сам. Необходими проучвания, уточняващи само това, което ще бъде прието Евангелин, когато в лабораторията няма да има никой, освен тях. Следователно те често се срещат рано сутрин или късно вечерта, когато служителите се разпръснаха от сградата. Самият Годуин е изследван Евангелин, измерен пулса, слушаше дишането. Когато дойде време да вземе кръв, майка държеше дъщеря си, треперейки от гледката иглата се потопи във вена. Той не можеше да не бъде преместен пред очите му. Анджела Вълко, която е известна с спокойствието си в най-голяма степен смущаващи ситуации. И така, тя държеше дъщеря си, успокои треперещото момиче, докато се изливаше от вена в спринцовка червена кръв. Клиничният характер на цялата процедура успокои майката, но не и малко дете. Годуин видя, че тя е на милостта на страха, присъщ на нея. Не малко момиче, а диво животно в клетка. По време на всеки изпит Анджела е фокусирана. Наблюдава процедурата и ученият не може да каже, че е загрижена. Или просто е любопитна. Или иска да намери нещо в кръвта си. Интересен. Резултатите от лабораторията обаче не са нищо необичайно. Те не го носят. И все пак Годуин държеше проба от всички. Проучвания, снабдени с етикети и поставянето им във вашия лекар кутия. Майка ти настояваше за изпити сама, прошепна той. Потапяне на капка вода, оставена върху брадичката на Евангелин. И въпреки, че тя показа доста разумна загриженост за вашето благополучие, трудно е да се разберат мотивите, които мотивират жената да подложи детето си. Такова подробно проучване. Въпреки това, разбира се, не би могло да бъде. Доста мъж. Пленникът се опита да говори, въпреки действието. Опияняващи наркотици. И въпреки, че гласът и кратко едва се чуваше и тя не успя да съсредоточи погледа си, Годуин разбра какво е казал. Нейните думи. Майка ми беше човек. Да, но нефилемична тенденция може да се прояви в човешкото тяло, подобно на рака, той каза, когато се приближи до масата. С медицински инструменти. Серия от скалпели с различна острота сякаш чакаха всеки в крилата. Изборът на един, не най-острият, но не и най-глупавият Годуин се завръща в Евангелин. И ти и майка ти, изглеждаш човек, но ангелски качество, как бихте казали това? Може да цъфти в черно отровно цвете. Никой не знае защо това се случва и случаите трансформациите на роденото от човека същество са доста редки, но това се е случвало в миналото. Ами ако има промяна, попита жената. Бих искал да видя това да се случи, каза Годуин. Завъртане на скалпела с пръсти. Той някога е бил най-способният ученик на Анджела, първият. На неговата възраст присъжда собствената си лаборатория единственият личен адвокат. Това, което тя не е взела под внимание, е, че той най-кратко позволи да забележи, това е степента на амбицията му. За съжаление, никой от вас не е показал признаци. Нечовешка физиология. Кръвта ви, например, остава червено и вие сте родени с пъп. Но ако сте се променили, и ангелолозите ще го забележат, ще бъдете третирани обикновено в такива случаи по някакъв начин. Така ли? Ще бъдете отказани за изследвания. Казвате, че просто ще бъдем убити. Не разбираш напълно майка си, с непринуден тон Годуин каза. На първо място, тя беше учен. Ангела ще аплодира всеки емпиричен анализ на всеки ангелски създавам. Тя ви позволи да бъдете проучени. Не смея да кажа, че бях готов да премина през много. Далеч. Ами ако бях един от тях, попита Евангелин. Щеше ли да ме пожертва? Годуин искаше да се усмихне. Но вместо това той ухапа устната си. И се фокусира върху студения метал на скалпела. Това, което тя би искала в този случай, не е толкова важно. Членовете на общността са открили признаци на вашата генетична връзка с Нефилим, ще бъдете отстранени от майчиното попечителство. Пленникът се опита да дръпне кожените окови. Майка ми щеше да има нещо против.
По това време никой не е имал представа, че баща и кратко е един от Грегори. Произходът на жената е скрит от нея себе си и агентите. Баба ти Габриела разбра какво ще стане, ако стане известно е, че Ангела е ангел и двамата са застрашени. Сериозни последици. Опасността не беше такава, каквато беше. Беше така, но в кого можеше да стане? Или по-скоро, каза Годуин, гледайки в очите на Ангела, опасността лежи в нея. Генетичен потенциал в това, което тялото и кратко може да създаде. Тази опасност съм аз. Не бих казал, че сте особена заплаха. Мъжът казал, докосвайки врата на Евангелина със скалпел. И кликнете върху него. Върхът пробива бялата кожа, която постепенно образува се кръгла капка синя кръв. Тя се подхлъзна. Върху ключицата и разпространете локвата. Ученият взе чаша от масата, донесох го на светло и усетих пълен триумф. Ермитажен мост, зимен жлеб, Санкт Петербург по времето, когато излезе с Вера и Бруно. До дворцовия насип, простиращ се над мазния с блестяща вода, пълен хаос царува в главата на Верлейн. И на двете страните на каменния насип се издигнаха величествени сгради, построен в богато украсен италиански стил, и за момент на ангелолога му се струваше, че е във филм, разказващ за Таймс. Ренесанс и оценките е на път да се появи старото благородство в кадифеносове. Той усети контраста между красивата обстановка. И запомнящи се образи на Анджела, Парсивал и спринцовка с опасно вещество, и следователно загуби ориентацията си в космоса. Съгъла на окото си Верлейн видя Вера да посочва едно нещо първо. От сградите, а след това към други. Старият Ермитаж и Ермитажният театър. Той пристъпи напред, спомняйки си филма. От всичко, което видях, той е най-впечатлен от появата на Парсивал Грегори. Златни крила, дълго тяло, блестящо с кефлибър, грубо въжета, издърпващи китките и глезените. Парсивал беше възвишено създание и Верлейн не се страхуваше толкова, колкото разбира се, той се случи да види такива ангели. И преди. Той дори разпитва много от тях по същия начин. Както и Анджела. Но сега нещо се е променило в душата му. За сега. Когато видя Евангелина толкова близо, когато докосна крилата и усети студа на тялото, Верлейн просто не можеше да възприеме Нефилим само като врагове, като ужасни паразити засмукани за тялото на човечеството, демоните, които трябва да бъдат унищожени. Той изпитваше странно отвращение към целите и задачите на обществото, но това беше може да помогне за намирането на Евангелия. Верлейн се обърна към Вера. Жената го хвана и тръгна. До него, слагайки ръцете си в джобовете на якето си. Абсолютно не се споменава за този ангелополис, тя каза, сякаш продължаваше разговор, който вече беше започнал отдавна. Никой ангелолог никога не е виждал такова място, нито едно от тях. Изследователската експедиция не е открила координатите си. Защото, бидейки здрав ум, никой не можеше да подозира, че нефилимите имат достатъчно здрав разум, за да построят такъв град, каза Бруно, който вървеше назад. Верлейн се огледа наоколо. И все пак, каза той, чувствайки се раздразнен. От изкупителните думи на другаря, каза Парсивал Грегори за него, сякаш Анджелополис съществува. Ловецът едва ли би могъл да устои да каже какво мисли, ако съществува Анджелополис и неговото изграждане е свързано Грегори, няма съмнение къде да потърси Евангелин.